Mam, jadam. Can you have a again? Zdrave, ejte na rysiczki. Asam, Jiri Miguel. Gang, we lead, represent na parne toke. Braki. Gabriel Comfort. Munchen na hova na sveta. Pak miliard. Carlos. Carlos Vigar, zdravet za vsički. Jolson Pinto, kaj Bojko Borisov. Da. Omnirajte! Komentiraj! Vsičko kojito! Dnes te reagiram Emil Terafa, samo za men. I ne zabravljajte da se abonirate v mojot kanal. Just put like. Da, ще реагирам Емил Терафа, само за мен. Не забравяйте да се абонирате в моят канал. Само да ви кажа, тази е моята песен. Любимата ми. Да. Кажете с мен. Плей! Ако някога си мисля за това, трябва ти да дойдеш, но сама. Но всичко тук за тебе е игра. Пиши ми, защото не ми се занима. Аз съм си добре, но никога няма да съм до теб. И всеки ден усещам как съм променен. Ново Ферари, искам гаража ми, ново Ферари. Имаш масаци ми, дай да ги палим. Да прибери си ги всички награди. Трябва да си тръгнеш, но с мен едва ли. И всичко за тебе направих. Добре, че ми пукаш и сега да се прави. Ако някога си мисля за това, трябва ти да дориш, но сама. Всичко тук за тебе е игра. Пиши ми, защото не ми се занима. Ако някога си мисля за това, трябва ти да дориш, но сама. Всичко тук за тебе е игра. Пиши ми, защото не ми се занима. План да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да се харем. Май бах да имам брат само за мен. И явно те дразни, що тя ми е фен. По план да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да се харем. Май бах да имам брат само за мен. И явно те дразни, що тя е за мен. Някога си мисля за това, трябва ти да дориш, но сама. Всичко тук за тебе е игра. Пиши ми, защото не ми се занима. Ако някога си мисля за това, трябва ти да дориш, но сама. Всичко тук за тебе е игра. Пиши ми, защото не ми се занима. По план да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да се харем. Май бах да имам брат само за мен. И явно те дразни, що тя ми е фен. По план да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да се харем. Май бах да имам брат само за мен. И явно те дразни, що тя е за мен. По план да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да се харем. Май бах да имам брат само за мен. И явно те дразни, що тя ми е фен. По план да съм горе, брат, дерем. На теб май ти трябва да си в харем. Май бах да имам брат само за мен. Явно те дразни, що тя е за мен. Какво ми е? Жената има много силикони, туки на цици, но без това клип е много хубаво. Песента е много яка, наистина. Вайб е много... Шарати! Е. Шарати! Вайб е много... Емил Терафа, шарати! Много яко. Много ми хареса песента. Дай на мен. Summer vibe. Lyrics, flow... Всичко е... Точно. Един от най-добрият рап от България. Естествено. New School, е? Естествено. Да. New School. Не знам. Да, той е New School. Много.
Много яка песен. Да. Да. Кой ще кажеш? Лято вайбс. Ами да, гарал дом. Yeah, yeah, yeah. Ево импосибил, тази песен много е хубав, много ми хареса тази вече. Да, ами само искам да кажа нещо. Момиче от тази клипа, мале човек, тази татуировка. Тя няма дупа. Да, тя няма дупа. Не, без проблема. Най-важно е който имаш напред. Чакай, чуди. Това не е шегувам с това. Не уважавам всички. Няма нищо против. Само... Много хубав музика. Аз много харесвам Емил Терафа. Shout out to Емил Терафа. Той е много добре. Да. И какво да казваш? Вече нямам много неща да кажа. И... Той сме. Е, сен монде? Това е. Аз... Той е много добре. Да. Аз казах браво, ви. Браво. Продължавам. Казах ви още от началото. Моята любима песен. Нямам какво още да кажа. Всичко е добре, всичко е наред. 100% flow, beat. Fine. Всичко е на 100%. Едно ТРФ е честито. Но жената. Право. Ели, eu que te entrevista. O problema somos nós que viemos. Então faz muita será pra ele. Faz esse impacto. Seu ídolo canal. Nós somos melhor que ele convidou. Na entrevista ele não pode me imitar, mano. É opinião. Renata, nhama nisso. Não você come. Da casa vamos chegar. Vê se me casa listico, né? Percentar. Estranhota é. Vibe, flow, всичко. Това е музика. Супер е. Халабе. Много благодаря. Не забравяйте да се абонирате. Следвай ни в Instagram, TikTok. Всякъде. И много благодаря за всички. Чао. Момчета, много благодаря.